Здравейте, група! Да направим едно включване. Пускаме едно поздравче за групата Рано устроента. Това са пробни записи на метална касета TKK MAX. Едни от най-добрите металки, които съм ги признал. Машината е Gold Star TCR800. Дано ви хареса записа и може да изкажете някакво мнение по въпроса. Как обажда самата машина? Пожелавам ви поздрави и лек работен ден на тези, които работят.